уникално място. За година и половината нямаше да сеем зеле, диво зеле, което заплаша за елените. Цяла вечер, цяла зимата. Да, цяла зима зелен. Диво зеле половината няма, половината люцерна. 500 декара тия чотана. Времето е много добро. Но имаме късмет. Да свърбуват. Гьолче, точно където влиза. Трябва да пие вода. Като слизаме отгоре, бяхме точно на нивото на Сарандака. И като бърна вятъра за секунда и веднага на усетие. Долу в ниското нямаше да носите, обаче отгоре ставаме на едно ниво и изравняват се нивата. Трябва да е някой хубав Сарандак. И така. Ще премине пътя. В момента преминаването. Като слязахме в колака, един Сарандак на усети оплаши една куша да изпряха да реват. Мислихме да видим люцерната, обаче вятъра духа оттам и решихме да се върнем да не ги плашим, те ще излядат на нивата. Според тебе къде реват? Според мен реват тупката зад чакалото. Зад гьола, точно където. Точно да. Според мен животните трябваше да бъдат вече излезли. Истина животно е заобажда. Зелено озеро, за което точно възрастне. Може би около
8, между 8 и 9 години. 8 годишно, 9 перспективно. Между 10 и 11 кг е. Много голям рог, дебел. Страната, едната страна тройка, другата четвърка. Обаче тройките горе са много високи. Черен плътен рог с много хубав размак на 70-80 см има размак горе на рогата. Много добро животно. На времето са го правили много с кировци, са го тъпкали и тук фаща скалата и надолу няма проблем. Тук е слоем и заминава всичко от водата си задолу. Даже вече слънце. Слънце пекне ли, всичките животни ще излязат. Не, аз от друга страната ще излезе. Ще почнат да се правят, да се вътбуват покрай гората, покрай нивите. – 328 метра. Подложи си якито. – 328 метра. Няма проблем, подложи. Аз не можах да Влезе. видя как падна. Супер. Той ми беше на ръба там на гората Да. и не го видях. Браво. Супер. Идеален изстрел. Страхотен елен. Страхотно. Сега ще го видим какво. Много добре се получи с вятъра. Страхотно. Голям късмет. Страхотен елен. Твоето животно никой не може да го вземе. И късмет имахме, вятъра срещу нас. Просто втори ловен ден сутринта, втори елен. Страхотен, това е доста много голям. Ще го видим сега, като отидем до него. Рядко се вижда такова животно. Много красиво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 на един рок. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 шипа. Страхотно животно. Около 12 годишен, колко каза? Между 11, 10 и 12 години, но повече отива към 12. Да. Страхотно. Точно в момента на зрялост отстреляно. Намираме се на ръба на гората, на една нива, която дели двете части на гората. От ръба го издебнахме животното. Животното беше спокойно. Огледахме го, преценихме го, стреляхме го, ето и резултата е на лице. След като излезахме от ръба на гората, Иво забеляза елена, беше с доста кошути и отстрани ревяха други елени, които бяха с по-малко кошути. Това беше най-хубавия, най-големия елен. Направи. Честито, на слука. Пожелавам ти много такива трофеи. Мерси за хубавия трофей. Днеска ми е втори ловен ден в ловно стопанство Злидол, община Силистра.
на концесия отдадена на Иво и Георги, мои приятели дългогодишни. Дойдохме на лов тук за елени. За мой късмет, на втората сутрин вече имам два великолепни трофея на благороден елен. Единият вчерашния е около над 10 кг, в момента ще го теглят, а този е около 12 кг. Много красиви животни, просто много рядко в природата такава тежест, такава красота. Много елени сме виждали тежки, но не толкова красиви. За мен това е най-красивия елен, който съм виждал и по изложби и така нататък. Така че много съм щастлив, че успях да добия този трофей и винаги когато го погледна ще се сещам за тая сутрин. Също и изстрела беше от доста далечно разстояние, 328 метра, диагонално, през сърцето мисля, че мина куршума, защото Елена подскочи и на 5 метра падна в нивата. Пожелавам на всички мои приятели и колеги с началото на новия ловен сезон за едър дивеч да имат такава слука, каквато аз имах за 2 дена тук. Сега лежи на заря и изглежда малък. Малък изглежда. Изглежда малък, сега ще трябва снимката да направя. Намалихме ли? Гледай сега тази снимка. Виж я. Добре, аз ще виж на създите направих на дена. Успяхме за 2 дена ловни да отстреляме 2 елена. Мисля, че единият елен е средно възрастен, а днешният елен, който отстреляхме, е възрастен елен. На пръв поглед се определя между 11 и 12, между 10 и 12 години, повече отива към 12 годишен възрастно животно, с отличен трофей. Трофея още не е обработен, но всички характеристики и всички данни, които виждаме на трофея, може би ще бъде около 12 кг, с много голяма розетка, много голяма дължина на рога, 20 шипа на него. Държа да кажа, че такова животно рядко се среща в район, който е свободен, открит, труден за пазене и не е ограден с огради. Много съм щастлив, че се получи днеска лова. Времето 2-3 дена на възпрепятства. Въпреки това имах много добър късмет. За 2 дни да отстреляме 2 елена. И 2 елена са много красиви, по-късно ще ги видите. Много съм доволен. С 2 думи много съм доволен от изгледа. Надяваме се скоро да имаме същите успехи в другия дивечовъден участък, който полагаме грижи, за съжаление, едва от 5-6 месеца. Не от 3 години, както казах, че полагаме грижи тук. Когато човек си види плода на успеха след адски положен труд, е много удовлетворяващо. Защото ние 3 години сме, дори аз и Жоро, ние сме хора ангажирани с частен бизнес, но дори ние двамата сме ходили, сме охранявали, сме говорили с хора, да се отказват да влизат и мисля, че след 3 годишен труд тепърва почваме да берем плодовете от това нещо, което сме положили като труд. Надявам се да сме живи и здрави, да се виждаме по-често и все така всяка година да имаме ловни успехи и голям късмет, защото в лова голямата част от успеха е късмет. Няма ли късмет, е много трудно.
Здраве на слука и лова винаги продължава. Казах на момчето, като се прибирахме, ако е на същата нива, тази вечер няма да се размине. И за негова зла участ той беше на същата нива. Стреляхме, падна на място. А какво имаше на нивата сега? Какво едеше прасето? Тикви. Така, направихме снимки и айде, ето ма на масата. Аз мисля, че много успешно завърши. И току-що разбрах, че сме завършили с едно прасенце около 230 кг. 25 см зъб. Да е жив и здрав. Да продължава да има такъв късмет. На здраве, Жорди, на здраве. На здраве за дома. Това е Елена, един глиган за 2 ловни дена, повече не може. На здраве на всички. Утре един сарандака стане пълен пакет. А сарандака да се разберем, убиеш, прибираш. Няма го оставиш. Да. Добре, Бенко, как така сарандака го изядаха? Къде го оставихте на земята? Ние го оставихме в люцерната, ударен го, падна се в люцерната и стоим да чакаме елените. Дойдоха първо една сурика прасета, после дойде Елена, сам много голям и ревейки си, седна, легна направо до 30 метра от сандака и си продължи да се реве. И ние станахме и си тръгнахме да не го безпокоим, защото имаше още 3-4, които ревеха в близост. Един даже беше доста близо, чакахме и той да излезе. Но тръгнахме, понеже го извикаха момчето, който беше с мен, Иво му се обади. Отиде да прибере госта от Франция. И след това отидоха да вземат срандака и върху него били всички прасета. Но срандака иначе... Не, доста стар, много възрастен, няма никакви зъби. Ама главата намерихте ли поне? Да, главата е цяла, непокътната. Трупа и зелен. Луканки няма да има. Не. Луканки няма да има, децата ще умрат от глад цяла зима, мислех с този срандак да изкара. Спокойно прасето падна. Всичките Боже гледаха
Днес приключва нашия великолепен лов в Злидол. Доволен съм много. 2 уникални трофея, красиви. С нощ имах късмет и голям глиган. На килограми 200, 220-30. Зъби също имаше. Така че лова беше от успешен, по-успешен. Благодаря на домакините за топлото посрещане и да се надяваме, че ще се видим на зимните гонки за прасета, които ги има в изобилие тук. Наслука на всички приятели и колеги. Първият елен е около 10 килограма, който падна онзи ден. Елен, който е за вадене. Второто животно е уникално гад трофей. Килограмите се надяваме някъде да излязат около 13.